10 януари. Часът е онзи неопределен отрязък между късната нощ и ранното предчувствие за утрото, когато тишината в стаята престава да бъде просто отсъствие на звук и се превръща в плътно осезаемо присъствие. Седя пред белия лист и усещам как мастилото се колебае преди да попие в хартията, също както душата ми се колебае пред прага на думите, които трябва да изрека пред себе си. Днес разбрах, или по-скоро окончателно признах, че истината има своя собствена, понякога жестока икономика. Тя не просто изисква, тя разчиства. Тя е онази невидима ръка, която изтръсква праха от гънките на битието ни и често, твърде често, оставя джобовете ни празни. Дълго време се опитвах да залъжа вътрешния си глас, че е възможно да се прави навигация между светлината и сянката, че компромисът е просто форма на гъвкавост, на социална зрялост, адаптивност, но психоаналитичният поглед към собствената ми бездна ми казва друго. Всеки компромис с истината е малка смърт. Малка цепнатина в целостта на аза, през която изтича жизнената ни сила. Когато застанеш пред огледалото на своята съвест, ти виждаш не лицето си, а една накъсана мозайка от роли, които си играл, за да бъдеш приет, да бъдеш успешен, да бъдеш част от общия ритъм. И тогава идва моментът на голямото отрезвяване. Истината опразва джоба, защото тя не търпи фалшива валута. Тя не приема позладените монети на лицемерието, с които сме свикнали да плащаме за спокойствието си. Живеем в свят, в който лъжата е придобила статут на изкуство, на необходим инструмент за оцеляване. Виждам го навсякъде, в погледите на хората, в структурата на институциите, в самия въздух, който трепти от недоизказани и подменени значения. Когато лъжата се пласира за истина, тя създава една изкривена реалност, едно психотично поле, в което здравият разум започва да боледува. Да останеш в това поле означава да приемеш бавното отравяне на духа. И тук се ражда куражът, онзи чист, почти отчаян импулс да удариш спирачката, да спреш рязко, да чуеш скърцането на собствената си воля срещу инерцията на света и просто да напуснеш тази нива. Напускането е акт на свещено бягство. То не е бягство от отговорност, а завръщане към най-висшата отговорност, тази към божествената искра в нас. Психоаналитично погледнато това е разпадът на фалшивото себе, онова болезнено, но освобождаващо разкъсване на маската,